Ако се чувстваш изтощена, раздразнена или просто извън кожата си, повярвай, това не е в главата ти. Това е химия и тя има име. Хормонален дисбаланс. Днес почти всяка жена над 30 изпитва симптоми на хормонален дисбаланс, нередовен цикъл, горещи вълни, тревожност и проблеми с съня. Причината често е комбинация от стрес, храна, липса на сън и възрастови промени. Когато нивата на естроген и прогестерон се разклатят, всички системи страдат. От нервната до метаболизма и енергията. За това решението не е в успокоителни или диети, а в подкрепа на самия хормонален механизъм. Формулата хормонал баланс от билкова лечебница съчетава доказани съставки, които действат синергично. Черна кокош за регулиране на естрогена, масло от вечерна иглика за спокойствие и красива кожа, берберин за метаболизъм и тегло и магнезий за нервната система и съня. Всичко натурално, без лекарства, без риск. След няколко седмици балансът се усеща. Без горещи вълни, без сълзи и без причина. Без онова чувство, че губиш контрол. Жените споделят: отново съм спокойна, отново съм аз. Дай на тялото си шанс да се регулира естествено. Хормонал баланс от билкова лечебница, формула създадена от жени, одобрена от природата. Защото хормоните не трябва да управляват теб. Ти трябва да управляваш тях. Ако го искаш, последва линк в описанието.